Здравейте, колеги! Днес ще ви покажа как се постига ето тази техника на много фин пясък, но направен с маламашка. Първо си подготвяме основата за мазилката. За целта използваме Екстра Плюс. Използвам мека иноксова маламашка на Паван, а материала ни е нубия на Осак. Отсипала съм си малко, за да си го отцветя в цвета на основата и започвам да показвам нанасянето. Няма нищо сложно. Техниката е изключително лесна и ефектна в последствие. Тъй като материалът е доста течен, си вземате по-малко с шпаклата и нанасяте. На стена винаги е по-лесно, отколкото на пано, въпреки че някои колеги твърдят, че не е така. В тази техника и в този материал позволява да се слага брокат, нещо, което в перлените мазилки не може да бъде направено, тъй като броката почва да дере и не може да се получи желания резултат. Става трудно за работа, но тук, ако желаете и харесвате по-лъскави изпълнения, може да си добавите в нубията брокат и става още по-интересно.